Айде сега, пускам момчета клипа. Готови? Пускам. Айде. Порно. Ето. И днешният ден започва с една романтика още от сутринта. Интимно близки. Да, късмета и възможността синът ми днеска да присъства на този романтичен лов, ето да го усмихне. И синът една ласка с кучета, ето ги и момчетата, ето го и Мечо, и момчетата, и просто една голяма романтика днеска да е наслука. Интимна близост. Какво сте направили сега? Име полюме. Много бе. Който е пашно. Чудо. Ами от трета година. Трябва първи. Показаха ми един клип. Дали си. На Сребърна бехме, на Попена. Изкараха така един клип. Значи от тези са кангалите. Нашите са се апгрейднали. Бах, изродите прасето живо. Значи толкова много го натикали, отпред по цуната му съборена всичко, няма кой знае. Гол на кокъл и само му мигат очите. Ама заковал на място стресирано и го държат и го... Който ще ни дърпа, държат го на място. Тока работа. Такова нещо не би виждал. Те кангалите и вълци, и мечки и такова. Там на края на Сребърна, от тази страна, Попена име на Колко пъти сме се случвали? Там съм бил. Ага, бил най-стебал, за ги омех да винаги най-стебал, аз